Та някои купуват, аз лично съм от тях, в момента купувам, други продават. На някои им трябват пари, други имат свободни пари и просто спестяват. Като говорих с Ел Салвадор, жената днеска, в Ел Салвадор таковата, говорихме на тема биткоин, тя купила е, като е бил на 6000 евро и после и трябват парите и продава. Няколко месеца по-късно цялата 50 000 евро. Вика, изял са от тията. Да. И аз си казах, че аз гледам на него като на спестовен акаунт. И викам, в момента купувам. И тя наистина ли? Аз викам, да, човек, в момента купувам. В смисъл, да, цената е много по-висока. Оттам, където съм купувал преди това. Това, нали, не съм, като съм купувал, не съм си казал, биткоин, ако удари 30 каш, продам всичко. Продам го и какво го правя? Наистина, веднъж като разучиш, като разбереш какво е биткоин, гледаш на него като за живот. Това е, в смисъл, до живот. Аз съм виждал на 60 години и пак голям процент от богатството ми, колкото и да е то, да бъде в биткоин. Не. Аз така ги виждам нещата. Аз не го виждам като биткоина ще го използвам следващите 3 години. И след това вече няма имам биткоин. Никаква логика. Ако гледах така на биткоин, значи този проект няма бъдеще. Значи. Ако има наистина светло дългосрочно бъдеще, аз значи си мисля, че на 80 години като бъда, пак парите ми ще бъдат биткоин. Като почина, ще остана следство от биткоин. Аз така ги виждам нещата. Не знам, може съм сектант, не знам, може съм пастор там, промит мозък. Не знам. Но аз така си го представям. Ако тази технология наистина успее, пребъде, доминира планетата след 30 години. Някои скептици казват, и никога няма стане ли, ще стане след много време. Да, след 30 години. След 50 години да кажем. Сега съм 32 плюс 50, 82. Значи пак в моя живот ще стане, нали? Та някои купуват, други продават. Аз купувам сега на много по-висока цена от там, където съм купувал преди време. И с други реално сега си дигам средната цена, да я свалям. Нали, не купувам дипа. Аз реално пак купувам дипа, ма реално на сравнение с моите покупки, аз не си свалям средната цена, ми се я вдигам. Ма не виждам проблем в това. Защото това, което казах на жената е, в бъдеще, един ден, ако наистина завъде света, капитализация ще бъде 400 трилиона, което е 400x от тука. Нали? Ние сме под 1 трилион, но това е друг въпрос. 400x. И казах на жената, това е без да броим инфлацията. Ако имаме инфлация отгоре, а то силно ще имаме, значи е много на 400x, но 400x в сегашна покупателна сила.